Хайде, влизате във видеото. Приготовление на рейв парти Варвара. Мирослав, приятно. Бачо ти Пешо съм. Пешо? Има един Пешо, оня с бялата риза, той ти я даш. Браво. Кое? Бачо Пешо. Бачо Пешо. Да. След July Morning се започват рейв партита. Вече трябва да ви е позната. Айде, Бачо Пешовото! Ами, трябва да заснема приготовлението. Ще им... Преди after парти, преди рейв парти, по време на рейв парти и след рейв парти. 3 видеа ще направим. И тук надолу има още палатки. Ми дай им бе, жена. Е така. 2 минути стига толкова.